this weekend. Like a true American. Здравейте хора! Днес ще играем GTA с Антонио на ролплей. И така че надявам се да ви хареса видеото. Надявам се да пока че малко лагна. Добре, няма нищо. Слагаме една шапка и отиваме на първия ден на работа! А ти още ли го снимаш? Да. Така. Тази шапка ще сложа. Мисля доста добре за първи ден на работа. Не знам дали шефа ще ме хареса. И да, само да си сложа това малко. Ой, как ми! Ето, това ще го сложа. И сме готови за първия ден! Така. Тони, пожелавам ти добър ден, после ще се видим на обяд. Ще видим на обяд, ще ти извъна на телефона през GTA. И после ще се разберем кой ще ме вземе. Да. Взимам си колата за работния ден. Тая е супер нормална. Да. И така, сега ще спазваме червените знаци и такова. Да, то стана по-лесно. Да, трябва да ги спазваме. Ето зелена. Не! Знаеш какво вика. Червено. Аз сега трябва да отида ето там. Понеже днес ще доставам пица. Само да стане червено, зелено и тръгвам. Чай пусна малко музика днеска. Rude in this country, so don't be a wanker, please. For your own good. Nobody likes a wanker. Хайде, червеното тук да ни чакаме от 10 минути. Here's to a schizophrenic bunch that runs the entertainment capital of the world, punching out little cubes on our TV tubes on pop culture nonsense. Аз не искам да ставам. Какво правиш, бе? Защо ходиш през всичко? Червено. Не, бе! Колата ми, бе! Има отраска ми колата, бе! Ето червено. Знаеш кога? Дълното ме е бил. Аз ще дам и продължаваме. Нищо. Червено, да, червено. Ама ти ли ще доставаш пица? Ти няма ли да си, например, да си такси или нещо? Yes, че зелено стана. Тръгваме още малко. Абе ще те блъсна, бе, махни. Бе, блъсна, бе! Как се стреса. Това го имам на камера. Абе не можеш по пешеходната пътека
с мотор. Добре, с 2 дента не знам колко ще дам. Yes. Давай зелено. Yes, зелено. Не се блъскай, моля те. Понеже това знаеш колко ще ми струва. После трябва да ти да си оправя колата. Ако него няма дори да арестуват, вече няма да арестуват. Добре, отивам да доставам пица. Ето го, днес първия ми ден на работа! Майко, ето го спомина много изгледа. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Да убиваш хората, бе! О, не, трябва да звън. Не ме стреляй! Не ме стреляй! Аз съм невинен човек! Hello, this is 911. What emergency service do you require? Трябва да почваме с... Thank you. Police officers are en route to your current location. Видите хора! Полиция дойде. Мале, как ще направи такова нещо този, бе? Какви психопати се разхождат днес? Добре. Здравейте, шефе! Да, днеска аз съм този непознатия и днес аз ще доставам за първи път. Ей! Много се радвам. Само някой да ми отнесе главата. Какво ми пада? Ай! Ай, майко, пада ми. Добре. Само някой да ми... Не, бе! Какво правиш, бе? Абе, аз защо карам от тук, бе? Мале... Майко! Къде е той, бе? Той само се върти около мене. Абе, спри се, бе! Защо блъсна жената, бе? Какво ти е направила? Какви хора се занимават? Ох, да ма повече да нямам такива неща по цял ден. Да никой да не ме отнесе. Ето и първата доставка. Ой! Чакай, бе! Какво ме блъскаш, бе? Чакай, бе! Спи! Мале, скъпи психопати, не трябва да се срещавам. Ето е първата поръчка, където трябва да дам. Здравейте, аз съм Дядо Коледа от... Не, бе! Защо ми изриви мотора, бе? А, добре, не. Не, бе! Мале. Полицейската станция. Стигаме, блъска, бе! Това е моята кола! Абе, я бегай, бе! И, чичко! Чичко паричко! Ела, бе! Ела, бе! Ела ми, бе! Какво правиш, бе? Остави ме да работя, бе. Вече всичко ме боли, бе. Бях за 2 пъти за този ден. Бях 2 пъти за този ден. Моля те. Не ме убивай пак. Ало, всичко ме боли, майко.
какво ще направи? What that shit do, dog? Man, just tell me the name and we'll Два jack him. пъти ме уби. Oh, cool. We gonna have him took. И не мога аз да го убия, така че... Какво ми звъни сега, бе? Не мога, бе, днеска ми е работен ден. Точно сега ще ми звъннат, бе. Какво? Уволнен съм! Ма някакъв тук психопат ме уби 2 пъти, 3 пъти! You good, homie, but I reckon you done made an enemy, so you better watch your back. Защо, бе? Не са, какво ще правя, бе? Не стига, че ме убиха днеска. Ме раниха много зле. И сайто да ми каже, че не мога. Просто много тъпо. Просто отида да взема. Там да имам късмет. Някой той е сал гърба, просто ще бъде. Дано никой да не ми бъде. Окей. Ето стигнах. Чакай да си паркирам. Майко, много ме боли корема. Ау, тия какво са ми правили докторите, бе? Много ми е гадно. Не стига, че минус 0 минус 2 градуса е навън. Не стига, че то е... Добре, нищо, няма да обръщам внимание, какво ще отида. Добре, просто отивам да го взема тук. Добре, поне там. Здравейте. Imagine a place where your friends can go for some private action. Purchase a penthouse and start living the life you deserve. Здравейте. Малко ще пина. Понеже... Ще взема една водка. И малко освежение. Ох, майко. Да, сипи ми едно. Мерси. Мерси, мерси, госпожа. Мерси, госпожа. Да, може още едно. Ми сипеш. Аз съм богаташ, имам 3 милиона. Дам колкото искаш, ама... Сега няма се охарчваме, защото тук имаме... Да, имаме напитка за 1 милион и 500 хиляди. Майко. Кой ще даде толкова пари, бе, майко? Но никой да не дойде в къси. Добре. Така. Добре, това ми беше последно. Сега отивам да видим дали ще ми спада новия мотор, който беше. Става. Ето го вижте какво. Мен много ми харесва, така че сега ще видим дали мога да се спада. Що ми дава? Що ми дава? Добре, няма проблем. Не стига, че колелото. Просто ще се прибера малко вкъщи и ще си учи нещата. Много ми е зле, бе, човек. Не знам. Добре, прибирам се. Добре. Айде. Аз се прибираме леко да ме блъсна, да нанеса някаква кола. Така. Поне
Най-хубавото, че заваля сняг. Това е единственото хубаво. Буквално няма друго. Нищо друго. О, не мога да ги гледам са тия трафици червени. О, на мен так се също. Просто трябва да се прибера, да си легна на леглото и да си почина. Добре ли сте, господине? Абе, нищо не ми казва. Може и да е добре. Говори. Добре. Не стига, че отнесох човек. Много съм зле. Просто трябва да се прибера, но да не се блъсна в някакво нещо. Просто днеска не ми е хубав ден. Не стига, че ме обваниха от първата ми работа. Много ме иде. Просто се прибирам вкъщи. Прибирам се. То. Така. Дано утре да съм по-добре. Ще си сложа на главата и на коляното малко. И без това стана малко късно. 8 часа. Утре ще се пробвам на друга работа, ако ме приемат. Също ще хапна малко вафличка от любимата ми. Абе, не ми е чак толкова зле. Днеска поне съм малко по-добра. Се оправих горе-долу. Малко терапийна. И така. Готов съм за спане. Ох, нещо не мога да заспа. Нещо ми е много трудно да заспа. Просто... Не мога. Ще излеза малко навън. Да подиша малко въздух. Ще излеза малко да подишам въздух, да попуша малко.
Дори не мога да се обличам, не, просто ще излезна за малко навън. Yes, costs at the pump continue to rise for the 8th consecutive month as consumers are faced with the prospect of massive price hikes until the end of the summer. Now, industry experts are unable to agree on the cost of both. Добре, излизам. Консенсиора. Слезнах. Окей. А! Какъв е това, бе? Не ме интересува, защото ще се хапна. Ще попушна да си гледам. Ще пина малко. И ще се разходя малко. Че ще се кача в тоя. В колата, но не знам какво иска, честно. Ма той не може да... А, не, ето, даде ми. Ай, се сори. Просто не беше изкусно нещо по-напред. Ивоса, може да играем в Fortnite, искаш ли играем? Още снимам. Здравейте, хора! Тун, бе. Сега в момента, знаеш колко тежко ме рани ти? И сега искаш пак да сме приятели. Значи не може, човек, трябва ми си извиниш поне. Знаеш колко зле ми беше, колко страдах. Не можех да заспа цяла нощ. Ами ти ме блъсна и ме уби 2 пъти. Щупих си кости и сега куцам много тежко. И просто не можех да спа и просто излезнах навън и те видяхте. Да, просто не може така. Добре, ага да ходим някъде. Ага да ходим на... Чакай да помисля. Имаш ли... Аре в аркейда. Аркейда имаш такова, като арт и игри. Трябва да си ги вземеш от Айде до казиното. Ама аз бях, ама там не можех. Добре, аре до казиното. Ще трябва да и Fortnite. После. Добре, признаме в Fortnite. Той ще прави XP мапове. За какво? Началото. Миша, Кажи. при видеото, прати ми го на мен, ако можеш, и после ще се държи мъртви. Как ще ти го пратя? Гледал съм, може ли да го пращаш? Трябва да си инсталирам Мога да ти го пратя през Discord. Да. Ти знаеш ли как се редактира видео? Не. Правя ти Photoshop. Да. Слушай. Не бе, защо блъсна човек? Давай, карай, зелено е! Какай? Не бе! Отнеси светлината, бе! Айде, влизам в казиното. Влизай! Той влизай. Luxury limos are available to members of our Защо не мога да го видя? Добре, айде да ми ще изпадне. Дано ми се падне. Това или... Колата. Пъгите или колата. Ай!
че ви харесва. Ако ви харесва такива видеа, лайквайте, следвайте ме, разбира се.